Здравейте, приятели! Днес кученцата от Пес Патрул ще ни помогнат да научим цветовете. Всяко кученце има любим цвят и няма търпение да ни го покаже. Този първи цвят е син. Можете ли да познаете кое кученце обича синия цвят? Точно така. Това е Чейс. Синият е любимият цвят на Чейс. Сега, нека погледнем следващия цвят. Това е червено. Кой обича червения цвят? Да, много сте прави. Това е Маршал. Маршал обича червения цвят. Ето още един цвят. Розов. Мисля, че знам кой обича розовия цвят. А вие? Точно така. Това е Скай. Любимият цвят на Скай е розов. А какво ще кажете за този цвят? Това е наистина лилаво. Лилавото е любимият цвят на Еверест. Не е ли страхотно? Следва зеленият ней цвят. Кой мислите, че обича зеления цвят? Да, това е Роки. Любимият цвят на Роки е зелен. Погледнете този цвят. Това е жълто. Можете ли да познаете кой обича жълтия цвят? Точно така. Ръбъл обича жълтия цвят. О, вау! Ето още един цвят. Това е бял. Чуди се, кой ще ни покаже бял? Можете ли да познаете? Точно така. Райдър обича бялото. Колко забавно беше да учим цветовете с Пес Патрул. Нека ги запомним заедно. Чейс обича светло-синьо, което му напомня за небето и морето. Маршал обича ярко-червено, което символизира огъня и страстта. Скай обича нежно-розово, което е цветът на зората и цветята. Еверест обича дълбоко лилаво, което е цветът на планините и мистерията. Роки обича свежо зелено, което е цветът на природата и живота. Рабъл обича топло жълто, което е цветът на слънцето и радостта. А Райдър обича чисто бяло, което е цветът на снега и чистотата. Ученето на цветове е толкова забавно с нашите любими кученца. Чао!